Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. След снощния погром в София, днес имаме уволнение на заместник-министър и куп обяснения кой е виновен за случилото се. По темата ще говоря с журналиста на Нова Стоян Нешев. Той от първите минути следи напрежението с футболните агитки. По голямата тема на деня, в сглобката се разбраха за бюджета. Мой гост е Георги Клисурски, заместник-министър на финансите. Човекът, който заедно с Асен Василев написа бюджета за до година, а сега ще го преработят заедно. Казвам, здравейте и добре дошли на колегата Стоян Нешев. Здравейте. Да започнем така. Вие следите от... Или ти, не знам как да си говорим. Нека да си говорим на ти. Нека да си говорим на ти. Ти, Стоян, не следиш от първите минути с нощния погром с футболните агитки. Защо обаче се стигна до тук? Имаше разрешение от Столична община за мирен протест. И в същото време полицията, МВР бяха казали, че 1600 полицаи охраняват, няма никакъв проблем. Защо се стигна и можеше ли да бъде избегнато това? Тези въпроси всъщност днес задавахме и в СДВР. Още вчера по-рано през деня вътрешният министър излезе с така една заявка, че няма да има драма и че този път всичко ще бъде наред. Безпрецедентно за първи път толкова много фенове на различни клубове се събират заедно. Толкова много, около 4000, може би над 4000 души се събраха. В началото всичко изглеждаше мирно, разбира се, скандирания за оставка на президента на БФС. И изведнъж, вече когато се стъмни, станаха тези провокации, които видяхме. Различни са версиите. Изведнъж, казва министър Калин Стоянов, изведнъж от някъде дойдоха провокатори, така ли беше? Да, това казва министър на вътрешните работи, това казват и шефовете в СДВР днес. Това, което видяхме ние всъщност, е, че да, хората се събираха, да, те бяха различни, но феновете, които са фенове на различни клубове, сякаш бяха обединени и те отричат тази версия, че между тях е пламнал конфликт, който след това се е пренесъл в полицията. Това е обяснението на полицията. Имаше предупреждения преди употребата на водното оръдие да се внимава, защото изведнъж, пак повтарям тази дума, започнаха да хвърлят най-различни неща по полицията. Камъни, паркинг колчета. И полицията, това, което ми направи впечатление, много бързо реагира с употребата на това водно оръдие. Добре, де, обаче, ти самия беше ли свидетел как ескалираха нещата? Какво се случи? И грешка ли беше, че е било допуснато обединение на различен тип агитки? Феновете това не го отчитат като грешка. Те се хвалят, радват се дори, че заедно са успели да се обединят за една такава кауза, нали, протест за оставката на БФС. Вероятно, може би допускам и аз от това, което видях, че е имало сигурно провокатори, които са влезли в цялата тази маса от протестиращи и те да са започнали първи да хвърлят по полицията най-различни предмети, които са застрашили живота на полицаите, защото на първа линия бяха полицаи с жилетки антиконфликт. Те не бяха тежко въоръжени, те не бяха онези стряскащи полицаи, които сме свикнали да гледаме по филмите. Те бяха заградили стадиона без никакво въоръжение, така днес да кажа. Обясниха в СДВР всъщност точно това, че винаги при такива масови прояви се отива с тези жилетки антиконфликт като знак за това, че полицията няма намерение да напада протестиращите. Да. Интересното е това, което се говорихме малко преди да започне ефира. Водното оръдие. Ние не сме го виждали много често в употреба. Виждахме го на протестите антиправителствените през 2020 година. Там по-скоро плашеха хората, но не го употребиха. Тогава разпръскваха газ. Добре, ние сме подготвили синхрон от това, което казаха в СДВР. И предлагам първо да чуем, защото наистина водното оръдие не е употребявано. До сега ние за първи път го видяхме и беше малко така показно. Не знам дали от него имаше пострадали. Нека да чуем това, което казаха от СДВР. В вчерашната вечер задържаните са 33-ма, като от тях имаме непълнолетни лица. Три от тези лица са за запалени бус, другите са за противообществени прояви,
от общ характер за увреждане на общинско, частно имущество. Не бяхме ли предприели тези действия, можеше да има и жертви. Относно в клиповете, които се тиражират в социалните мрежи и в медиите, за тези клипове ние сме се самосезирали и ще вземеме абсолютно всички мерки по дисциплинарен ред и ако е нужно, ще инициираме и прокуратурата. Провокаторите се появиха след като компактната група стана около 4000, може би и 4000 плюс. Имаше между тях доста сериозно напрежение и след това започнаха вече с вандалските прояви. Достатъчно убедителни ли бяха днес ръководството на СДВР, че се е наложило да се използва водното оръдие, защото ако не бъдат спряни, наистина е можело да има много по-сериозен погром и дори казват жертви в София. Да, те казват, че града дори щял да бъде опожарен. Да, казват, щеше да пламне София. Щеше да пламне София. Това е много страшно. Звучи много страшно. Най-вероятно са имали информация, че може да се случи нещо по-сериозно. И тя е била най-вероятно оперативна и затова са действали така. Но на мен ми направи впечатление, говорихме за провокаторите, на мен направи впечатление, че имаше много млади хора, даже непълнолетни. Те казаха, има задържание непълнолетни, които след като полицията ги разпръсна, те се отделиха на малки групички и се по-скоро се скриха в малките улици в центъра на София. Ние снощи проследихме и действията на полицията около църквата Свети Седмочисленици, когато всъщност видяхме те пред камерата нашата станаха арестите на непълнолетни лица, които по някакъв начин да кажем, не чак толкова сериозно, но провокираха полицията. Бяха на малки групи в паркови пространства, където имаше други хора, където там изобщо никой не очакваше да има протест. И това всъщност ми направи впечатление, че малки на възраст хора бяха в тъмната част на денонощието и то не само от София, но и от други градове. Имаше фенове от Варна, от Пловдив. Смяташ ли, че е имало организация? Това е сложен въпрос, но със сигурност за едни такива действия с подобен мащаб няма как да няма добра организация. Когато говорим за такива протести и по-скоро подготовката преди тях, защото полицията задържа преди матча боксове, пистолети, други забранени вещи, пиротехника. Явно не е задържала цялата, защото виждаме какво се случваше. Тоест пак имало хора, които са били подготвени и са минали така наречените КПП-та. Със сигурност има добра организация. Въпросът е полицията да стигне до край и да каже действително ли този провокатор или тези провокатори са виновни за цялото това нещо и да ги даде на прокуратурата. Как са минали през КПП-тата? Антон Хекимян днес казва, новия кмет Тарзиев трябва да носи отговорност за тези разбити глави. Как са минава с боксовете, с пиратките и то в големи количества? Да, явно са успели да преминат така без съзнанието на полицията или са по обходни маршрути, защото знаем, че стадиона, там е Борисовата градина. Още повече, че този протест всъщност той беше пред стадиона, официалната му част, до където може да се стигне по най-различни начини. Едва ли полицията може би не успява и това сигурност е минус, да възпре всички, които носят подобни забранени предмети и пак повтарям то, и то непълнолетни. Сега големият въпрос обаче, кой ще понесе отговорност за това, което се е случило. Днес премиера уволни заместник министъра на вътрешните работи Стоян Тамелакиев и каза, че са били малко неадекватно оценката на вътрешния министър Калин Стоянов. Аз предлагам да чуем какво каза премиера Денков и какво каза вътрешния министър. Да, получих тази сутрин информация, че е бил на някаква кинопрожекция, което така е доста смущаващо. Както знаете, по това време имахме ние заседание на Министерски съвет, на него министъра беше заместен от заместник министър Тамелакиев.
Така че в един момент трябваше аз да кажа на заместник министъра Темелакиев, ама моля ви се, отивайте и си вършете работата. Така че там очевидно имаше проблем в координацията. Но ще поискам информация от министъра Стоянов, за да разбера какво се е случило и тогава ще бъдат предприети действия, както казах, след разговор с вицепремиера Габриел. Както казах, два основни проблема видях. Един е събирането на агитките, което би могло да предположи сблъсъци и между тях. И второто е насилие от отделни полицаи. Всички видяхме видеозаписи от неща, които не би трябвало да се случват. Само на временната и адекватна реакция на служителите на Столична дирекция на вътрешните работи и жандармерията осуетиха по-сериозни щети и дори жертви. За това именно се учудвам на искането за моята оставка. Защо? Защото хиляди служители на Министерство на вътрешните работи си свършиха работата. Ако аз подам оставка, това означава да ги предам. Освен това, не смятам, че министърът на вътрешните работи трябва да е изкупителна жертва за дългогодишните проблеми в Българския футболен съюз. Няма полиция по света, която да стои безучастно и да гледа как се унищожава общинско и лично имущество. Сега, много интересно е това, което е обяснил вътрешния министър пред премиера и това, което каза днес. Дали е подценил ситуацията самия вътрешен министър, който е бил на премиерата на филм «Той призна днес»? Малко е странно да това обяснение, но да кажем, че то е политическото ръководство на МВР и залага и вярва на професионалното ръководство. Пак казвам, вчера не изглеждаше смутен. Каза, няма да има абсолютно никаква драма. Не се сбъднаха прогнозите му. Но може би стига с тази политическа отговорност. Може би, ако има полицейско насилие, трябва да има наказателна отговорност. Това поиска премиера днес. Каза, да. Искам доклад, но и министъра каза по-рано от 30 дни, даже и шефовете на СДВР. Ние ще кажем, да, поиска. Винаги... Въпросът е сега, могат ли да установят кои полицаи са упражнили насилие? Мисля, че има достатъчно ясни кадри в социалните мрежи. Виждаме един паднал човек, който е ритан няколко пъти. Полицаи отиват, връщат се. Тоест, ако искат, трябва да го направят, за да и в случая да има и присъди, влезли в сила присъди. Защото ние винаги си говорим и тук по студията за полицейското насилие. Винаги сме много възмутени, че това не трябва да се случва. След това забравяме и може би тези случаи отшумяват. И дори сега не можем да се сетим за онова полицейско насилие по време на протестите през 2020 година. Има ли хора подведени под наказателна отговорност и осъдени? Да, имаше с дисциплинарна отговорност, но може би това не е достатъчно. Министъра се разграничи. Той всъщност в този брифинг се разграничи от тези негови колеги, които са упражнили полицейско насилие. Той каза, че те са единици. Какво ще се случи? Може би трябва наистина един месец е достатъчен срок, но защо не е по-рано? Защо не да чуем и прокуратурата какво мисли, самосезирала ли се, ако наистина невинни хора без провокация са били бити. Такива хора, между другото, в новините ще покажем тази вечер, които са били в това прословото заведение, което, чието кадри видяхме снощи, които са били там да гледат матча и полицията е търсила онези, които са запалили полицейския бус, но не ги е търсила, може би, по име, така поне казват хората. Наред са били всички, са ги извеждали. Даже и бармани ти разказват, да, че са били. Как, да, се случва от това? Защо бият бармана? Това изглежда голямо подценяване на ситуацията и не чак толкова професионално. Макар че от синдиката на МВР излязоха да защитят колегите си. Разбира се, тези, които са били нападани по неправомерен начин от протестиращите, няма спор в това. Насилие не трябва да има и от едната, и от другата страна. Всъщност, протеста беше срещу ръководството на БФС. Борислав Михайлов беше днес извикан в КПКОМПИ. Нека да чуем какво каза след разпита му там. Нямате ли малко морал? Какво ви разпитваха? Има много голям морал. Какво ви разпитваха? 24 часа вече в комбата. Какво ви разпитваха? Институции. Няма ли да се оставка? Всички искат вашата оставка. Какво казахте пред комисията?
Няма ви е всичко, което си искате. А как ще коментирате средния пръст на Емил Костадинов? Всичко, което сестри са ви го казали. Така, защо трябва българ... Как се коментирате пролята кръв вчера, господин Михайлов? И защо не си продължавате поставките сега? Чакайте! Какво казвате пред комисията? Как се коментирате кръвта вчера, господин Михайлов? Как се коментирате кръвта вчера, ранените полицаи, фенове? Не били ли това? Това УЕФА каза да няма публика. Ако имаше пак и нямаше да има кръв. УЕФА или вие? Не, УЕФА. Той каза да. Само УЕФА ли? Всичко, което се иска, съм им го казал, каза Борислав Михайлов, но отговори дали ще подаде оставка. Може би в понеделник ще даде отговор. Изводът е, че всъщност ние не си говорим за футбол, не си говорим за резултата от матча, а си говорим за неща различни от футбола. Това е новата антикорупционна комисия, която е задействана по искане на изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов. Така че очакваме развитие и по този казус. Защо сега? Защото сега всички погледи са към Борислав Михайлов. За това ли сега? Странни неща, които може би трябва да получат наистина адекватни отговори, за да няма недоверие и към правораздавателните органи, и към футболните. Чакаме ги тези отговори, но искам накрая да те върна отново към темата за това как ще бъдат установени тези полицаи, които са превишили правомощията си, са били невинни хора. Днес министър Стоянов се извини. Ние видяхме, че те са с каски. Тоест, има ли полицията начин да разбере тези тримата или четиримата, които виждаме на записа, кои точно бият човека? Кои са хората, които бият? Би трябвало полицията да може. Би трябвало да знае кои са били там, макар че в снощните безредици, може би това наистина ще е трудно. Да, те са с каски, те са въоръжени и трудно биха били разпознати. Освен това, може би има шанс, тъй като това стана в центъра на София. Много клипове бяха публикувани в социалните мрежи, дори как тези хора си махат шлемовете, махат си маските в различни периоди. Там има много и охранителни камери, които със сигурност са запечатали лицата на тези хора, когато са били без маски. Ние също ги видяхме. Да, те си сваляха маските, те не бяха постоянно с маски и каски. Щом полицията може да установи кои са онези, които са били провокаторите, онези, които са хвърляли, които са вандалствали и са нарушавали обществения ред по видеозаписи, би трябвало да може бързо и лесно да установи кои са тези служители, пък които са превишили правата си. Очакваме този доклад. Наистина е важен. Премиера също каза, че го очаква. И тогава с Мария Габриел ще решат какви да бъдат следващите стъпки. Финално смятате ли, че ще бъде поискана оставката и на министъра? От това, което видях, не ми изглежда това да се случи. Днес министър Стоянов вярваше в това, което говори. Той застана зад колегите си, каза, че те са предотвратили по-голям погром, че са се справили. Не изглеждаше на притеснен човек, който се бои за поста си. Още повече, че той е човек от системата. Той беше директор на ГДБОП, така че тази политическа, така, тези политически слухове, искания, мисля, че не са така разколебали неговото самочувствие като министър на вътрешните работи, поне за сега. Така и аз имам такива наблюдения. Неговото изказване съвпадна с информацията, че в сглобката е намалено напрежението, че са се разбрали за бюджета, тема по която ще говорим след рекламите, с заместник министъра на финансите, с заместника на Асен Василев. Благодаря.